пишеш в прекрасния Huawei MediaPad T2 таблет, странни имена, и чуваш от още по-прекрасната си колонка подарък. Кукуригов. Трендафил Кукуригов. Абе, що петлите Кукуригот? Пише, че поздравявали Слънцето. То с този огън много му поздрави на Слънцето и на Жегата. Така де таблет, план интернет и подарък колонка, всичко за 19,99 месец.